Така че, какво се случва преди 50 години? Преди 50 години, както всички знаем, и това е конференцията, се започват дипломатическите отношения между България и Виетнам. Следващия след. И същата година, още в същата година, българските учени успяват да стигнат до Виетнам и да направят първата зоологична експедиция. Имах щастието да познавам този човек на снимката. Това е професор Михаил Йосифов, беше ми научен ръководител, Бог да го прости. И беше и на дипломната ми работа, и на докторантурата. Това е човека, посетил, може би българина, посетил най-много пъти Северна Корея, поне 7, аз за 7 знам. 7 негови експедиции в Северна Корея успява да стигна до Виетнам, но стига 1975 година. Войната е свършила и за Виетнам е изключително труден период. И в този труден период, въпреки това, успяват да направят едно посещение, материал, който е събрал там в нашия музей. Но за него, огромно съжаление, логистиката не му позволява да се отдалечи много от Хо Ши Мин вече в миналото. Дори тогава, може би, все още Сайгон, 1975 година. И след неговото посещение, всъщност това отваря, проправя пътеката, започват редовните посещения на български учени в Виетнам. В 1978 година академик Васил Колемански посещава Виетнам. В дясно може да видите картата, която той сам е изготвил за една от своите публикации, в кои места успява да стигне. Вече 3 години по-късно Виетнам постепенно се съвзема. Не е никакъв проблем да се пътува между вече и Южен и Северен Виетнам. Успява неговата тогава идея да изследва плажовете и фауната, която живее вътре в пясък, между песъчинките. И благодарение на това изследване, една година по-късно, се появява първата публикация от българин за фауната на Виетнам и първото описание на нов вид за науката животно от Виетнам. Това е една черупчеста амеба, която е много специфична точно за тази част на света, което е много интересно, не само за това, че е нов вид за науката. Тези животни практически поради свързаността на световните океани са с много широко разпространени. Много рядко може да се намери животно, което е много специфично за дадено място. Така че академик Колемански отваря вратата и до момента, когато се видиме, си спомня с умиление за Виетнам, даже една много интересна случка. За първи път се бяхме върнали от Виетнам и бяха му изпратили подарък, любимите на всички клечки за зъби. Когато му ги подадохме, той каза, не, бръкна в джоба си, каза, аз имам още. Така че факта, че този човек, той Виетнам завинаги остава и при него в сърцето, в тук нататък. Следва още една много потайна експедиция, не защото никой не знае какво се е случило в нея, защото почти няма останали кадри. 1979 година, знаете, трудни времена за България. В началото на 1979 година се провежда българо-виетнамска пещерна експедиция. Това всъщност е първото изследване на пещери въобще във Виетнам с научен подход, организирана от Софийския университет, от изследователския клуб на университет. Участват хора, които в момента са известни най-малкото с изследванията си в Антарктида, като професор Чипев, ръководител е доктор Петър Берон, професор Берон. И 37 изследвани пещери, първите биоспелеологични изследвания, нови видове за науката. И след това, за огромно невероятно съжаление на всички, следва 20 годишна пауза. Тя може да бъде обяснена с много пропуски, икономическите проблеми в България по това време, след 1989 година, пропуски реално от българска страна в поддържането на тези връзки. Там има едно единствено посещение по това време, свързано с биологията, но то е съвсем на друго ниво. Доктор Петър Берон, като заместник-председател на Българския парламент, това е част от неговата биография, всички знаем, успява да посети Виетнам. Даже симпатичен анекдот по това време се случва, водят го в пещера, където той успява, започват да разказват и той има този навик понякога да прекъсва хората и да разказва по-интересно от тях, защото знаят повече. Спира екскурзовода и разказва за пещерата и се оказва, че всъщност това е пещера, която той лично е поръчвал. И
започват. И това е единственото посещение в този период, в началото на 21 век, след едно 10-годишно прекъсване, но то няма общо с възстановяването на тези си редовно сътрудничество. И благодарение на човека на снимката, който е между доктор Берони и професор Стоев, не знам дали правилно ще му кажа, може би Ву, за нас е професор Ву. Благодарение на професор Ву, в началото на 21 век той собственоръчно успява да възстанови българо-виетнамското научно сътрудничество в областта на изследване на биоразнообразието. Самият той е завършил в България, висшето си образование, правил докторат си тук и много искаше това сътрудничество да продължи. Благодарение на него в 2011 година професор Стоев успява да стигне до Виетнам, след което съвместно с екипа на Pensoft разработват един проект за изследванията на оризищата. В дясно 2013 година няколко последващо посещение с създателя и ръководещия в момента едно от най-големите издателства с научна литература в света Pensoft, Любомир Пенев, успяват да направят една експедиция. На следващата година екип от Института по биоразнообразие и екосистемни изследвания с лицето на професор Бойко Георгиев и професор Гергана Василева прави още една експедиция, която е свързана с изследванията на паразити, вътрешни паразити. Всички знаем, че във Виетнам има дори свързани с човека паразитни черви, много актуална тема. Дори в момента свързана с здравеопазването, те работят обаче изцяло за връзка на птици и гостоприемници и успяват да завършат своето изследване в района на Тамдао, националния парк, също и в района на Капан. Успяват, освен самите паразити от птиците, да съберат и кръвни проби, свързани с маларията, и сами тези изследвания са изключително продуктивни за последващите заключения, свързани с миграционните пътища за пренасяне на причинителите на маларията. Следващото. И тук идвам, където вече мога да говоря от личен опит. В 2018 година в началото професор Ву отново беше в София, среща се с доктор Петър Берон и като ученик към учителите се обърна и каза: да направим една съвместна експедиция. Берон каза: няма проблем. И тогава имаше, той сам подбра хората, има щастие да попадна заедно с Иво, заедно бяхме и гости, бяхме поканени от доктор Берон в тази експедиция. 18 места, реално там имаме събран материал в двете, че и в Северен и в Южен Виетнам, границата с Лаос и Камбоджа от една страна, може би югозападната точка на Виетнам сме посетили в това. Делтата на Меконг, невероятна река, още имам спомени, това са началните етапи от работата в делтата на Меконг и разбира се, планините малко по-на север. Като цяло, ние се учихме. Ние всъщност, въпреки че вече бяхме натрупали доста опит по света, аз поне бях ходил в някои части на Азия, и той, Балканския полуостров, Рости, но сблъсъка с Виетнам беше нещо ново за нас. И цялото наблюдаване на професор Ву и професор Берон, т.е. ученика и учителя, и ученето от тях беше изключително важно за нас да разберем как става изследването в тази част на света. Защото когато попаднете в място, където рибите се опитват да избягат от лагата и от водата, разбирате, че всъщност оттам нататък трябва да си промените изцяло методиката за това, което мислите, че търсите. И дядо ще направя една скромна презентация за охлювите, сигурен съм за това, но правейки тази презентация мога да ви кажа, че охлювите не живеят по земята на Виетнам, те живеят по дърветата. Така че следващото. И прилагахме всичко, което имахме научено, адаптирахме се на място. Възхищавахме
се на предприемчивостта на колегите. Това, което виждате на заден план на дясната снимка, всъщност не е сграда за живеене. Това е сграда, в която местните хора примават бързолети да направят гнездата си там, след което знаете, че гнездата се използват за правене на супа. Следващо. Така че, сблъсквайки се, работихме с изключително страхотен екип от педагогическия университет в Виетнам. И се наложи да използваме и да импровизираме всякаква възможна методика, като включая и този специализиран капан, който спира летящите в плоските насекоми и ги предоставя за изследване. Резултатите бяха много надеждаващи. Рано, когато започваш веднага след като се прирежда, да описваш нови видове, както е този бръмбър, или пък да намериш нещо, следващия, или пък да намериш изключително впечатляваща и свързана с отглеждането на поколенията при насекомите, как насекомите се грижат за поколението, нещо, което рядко го виждаш въобще по този начин. В случая мъжките, които се грижат за яйцата и ги носят на гърба си, и свързаните с процеси в оформянето на половите клетки. Така че, тези открития, нови видове, които са намерени за Виетнам, описаните нови видове за науката, включая този оклюв. За този оклюв даже, понеже го намерих аз, тръскайки си насекоми от дърветата, но те го кръсти на мене, след което даже съвсем анекдотично се получи публикация в Столичен вестник, която го бяха кръстили, че това е мекотелото на Симов. И както бяха казали журналистката, той 24 см, това беше обаче той всъщност 24 мм. Така че всички тези шеги, когато започнаха да се случват, доставят още по-радостно настроение следващото. Оказва се, че Виетнам не само инвазивните видове пътуват от Азия към Европа, а и обратното се случва. Инвазивни видове, които са намерени и от европейския континент, премесени в Виетнам. 5 години по-късно, след като успяхме да публикуваме голяма част от резултатите, професор Ву каза, време за нова експедиция, пък и ние му казахме, няма ли да видим някоя друга част от Виетнам. Позамислихме си, този път решихме да не пътуваме много, а единственото, което може да направим, е да се концентрираме в два района и си избрахме така и така, познавахме района на Фан Сипан и най-високата точка до Китай. Решихме, че едното ще е там, но другото в крайна сметка всички наши колеги преди това, изключение на Мишо Йосифов, се ходили в района на Тандал да видим и ние този национален парк. От наша гледна точка с нашите групи животни да работим. Направихме го, посетихме дори Хошими отново и района. Този път екипът беше малко по-различен, доста по-малък. От една страна имахме нов човек в лицето на Марио Лагу. Доктор Брон в този момент поради различни ангажименти не можа да дойде. И малко колеги от Виетнам в лицето на тези трима души, включени професор, които бяха с нас. Използвахме малко по-нова методика, която да тестваме да видим какво се случи, дали ние ще успеем в Виетнам. Капани, специализирани малезови горилки, които изглеждат като едни палатки опънати в нищото. И разбира се, премеждията и приключенията, когато се сблъскахме с реалната, защото да кажем, първата експедиция беше една идея по-официална, този път с реалната ситуация. Минаване по тънки пътеци, които не са за европейци, или които, когато европейците ходят по тях, се свъртват заедно от тях деретите, или пък сблъсъка с невероятната природа, която смисъл човек не може да спре да гледа, примерно тази планинска верига, която, както го преведахме, означава планината на петте пръста, Ню Чисан. Не знам дали е правилно, съжалявам. След което, разбира се, отново изключително успешно ходене на покрива на Юго-Източна Азия, от слънчев ден на Фан Сипан, рядко.
но пък изключително успешно. Ще видите защо в следващите слайдове на Иво, пък и от моя гледна точка беше изключително впечатляващо човек да се качи на тази височина и да започне да намира неща, които са строго свързани с това място. И не минаха и 2 години, както се казва, човек апетита и да сяне, ние ставаме още по-натърпеливи и тази година решихме, че ще направим всичко възможно. От една страна колегите от Регионалния природонаучен музей в Пловдив казаха, искаме и ние. Може ли да отидем заедно? Ние казахме, добре, те осигуриха част от финансирането, намерихме спонсор, който даде друга част и така успяхме да намерим достатъчно финансиране, за да отидем, а и преди това успяхме да спечелим един миниатюрен проект от междуакадемичното сътрудничество с Виетнамската академия на науките и с природонаучния музей в Ханой. За съжаление, тези проекти изключват университетите и това се може да търси нова връзка, но имахме щастието и шанса да попаднем на професор Тай и неговия екип. И в този случай, освен 4-мата от предишното ходене, се включиха колегите от Пловдив с лицето на директор Родян Тодоров, Кристиян, който е куратор, който се занимава в музея с аквариумите и терариумите, разбира се Светлозара Казанджиева, която е постдокторант при нас в нашия музей, иначе работи в Пловдивския музей, човек, който се занимава с изключително интересни комари и един наш много мил колега от моята група, когато завърших, но в момента е водещ изследовател и един от ръководещите в музея в Западна Вирджиния, Щатския музей в Западна Вирджиния, Калоян Иванов. Така че тази група заедно с професор Тай и доктор Чу успяхме да направим тази годишното ходене, съсредоточено точно в 2 точки на Виетнам за по 10 дена, района на Фан Сипан и района на Дien Bien Phu. В Фан Сипан идеята беше максимално да пробваме нова методика. Тя не е нова, но ние ползваме за първи път във Виетнам. От една страна опояването на насекоми на труднодостъпни местообитания, които ги карат да излязат и да ги вижда човек, като да ги напръска със специален спрей и постави бяло плътнище отдолу. Другото е светлината. В тропическата гора, когато повечето животни живеят в короните на дърветата, начин да ги привлечеш е да използваш силна светлина, която да симулира луната и те, мислейки, че тази светлина е най-силното светило на небето, което могат да видят, се привличат и летят към нея. Така че тук това беше един от идеите да започнем да правим, а от друга страна възможно да експонираме другите методи, като тези прослути палатки, малезови огрюки на върха. Ниската част си направим достатъчно сравнение и да бъдем и да се опитаме да минем по пътя, който е пеша от Сапа до Фан Сипан. Мога да ви кажа, че обикновено денивелацията е същата като от София до Черни връх. Българските бегачи взимат разстоянието от Драгалевци до Черни връх, същата денивелация, от Драгалевци до Черни връх за около час. Имаше състезание преди години на Фан Сипан от Сапа до върха, същата денивелация се взима за 5 часа, така че е изключително труден терен, на места даже е неприятен. И истинска гора, запазена. Така че тук отново пресяване на листна постилка доста дълго, забавно за всички, които минават, туристи, които гледат някакви хора, които сеят едни неща, после ги гледат едни бели чаршафи. За местните хора също беше забавно, но те така бяха свикнали с страдостите на Виетнам. Възможност в района на Сапа, ако понеже публиката е практически изцяло българска, да ви дам представа, това е подобно на Банско, както е за България. Там Сапа е за Виетнам планински кораб, изключително бързо развиваш се с невероятен потенциал от една страна, от друга страна малко хаотично. Така че в районите на Сапа също има запазни места и там тази година направихме всичко възможно да използваме всичко, което знаем, да видим какво е биоразнообразието. Включая стандартните методи на
Обикновеното ентомологично сак, че разходките, нощните разходки, ако някога искате да видите жива чука в тропиците, излезте през нощта. Ако има пътечка, разходете се по пътеката, гаранция ще видите много неща, които просто през деня няма как да ги видите. Имахме чудесен шанс да го направим. За 2 ходения в Виетнам имахме видян само една змия. На това ходене имаме 12 вида. Имаше змии, които излизаха всяка вечер в точен час, на точно определено време. Може би човек да ходи и снима спокойно. Следващо. Така че ключови неща, особено за насекоми, като мравки, като многоножки, като някои пъркообразни, не говорим за охриви и планари, нощно ходене. Изцяло през нощта с фенерчета събирахме се, обсъждане. Или, разбира се, ако работим през деня, работихме в екип. Една корпоратива на определено място, всичко, каквото методика. Едните сеят, другите събират сакчета, третите гледат. И накрая всеки вечерта се прибирахме в базата и всеки разделяше материали, раздаваше фотодокументация, особено за хранителни растения, защото е ключово да се разбере биологията на определени видове. И разбира се резултатите. Всъщност най-важният резултат не са публикациите, не са събраните материали, а сътрудничеството. Това, че имаме шанса да се запознаем с доста голямо количество колеги, с които имахме шанса да общуваме, да завърнем нови познанства и да може да работим за бъдеще заедно. Не само в Ханой, а и в Хошими, в два университета в Хошими и разбира се сега и в района на DMBNFO. В района на DMBNFO шанс да изнесем известно количество лекции пред студенти, да обсъдим проблеми, които ги интересуват колегите. Някои случаи са доста по-различни нещата, изследователските проекти техни и наши, но пък се че има много общо. Аз лично не знаех, че Виетнам е един много голям производител на рози. Тази година имах шанса да видим къде се случва това нещо и колко наистина те са голям производител на рози. Интересните неща, невероятните комари. До сега от тази година ще след един нов вид за науката, който от предишните ходения. Изключително интересни неща от новите ходения. До момента определения материал показва невероятно разнообразие. Зара си е правила дисертацията в Борнео. Знаете колко по-на юг е Борнео, колко по-различен. Всъщност се оказва, че Виетнам вече започва да съперничи по богатство на комарите. На тези комари те не пият кръв. Възрастните животни, възрастните на тези гъбни комари даже в много случаи не се хранят, докато лапите се развиват от гъби, различни гъби, които там има много следващо. И сега това са нещата, които нас направо ни смаят. За първи път, когато видиш нещо, когато видиш съвместната работа на тези животни, пуснете го със звука обаче. Може ли? Слушайте. Това всъщност са термити, когато ги притесните, те синхронно започват да си движат телата и да издават този звук, те бърбанят в момента, заедно с телата си. Това като го видите си казват, не, оказва се всъщност, че и мравките го правят това нещо. Има мравки, които също го правят следващи. А когато попаднете в истинска запазена гора, не, следващия слайд. Сега ако пуснем звука, ще видите истинската гора как звучи. И тук не е толкова силно. Този звук всъщност са цикади. Тамошните цикади, ако тук сте свикнали да чувате джетварките, брънченето юли месец, тамошните цикади си имат звук като на аларма на кола. Много често, даже доста по-силен и в началото е стряскащо, когато си кажа, чакайте сега нещо се случва. Всъщност Местийска гора, която е запазена, която е непокътната, така трябва да звучи истинската гора на следващия. И защото отидете в Виетнам, защото е много красиво.
наистина е красиво, всичко е красиво. Дори като почнете от птиците, което всички обичаме птици, жабите са невероятно красиви. Тази жаба падна в моето сакче, докато тръсках тя дървесна, много други падаха. Змиите са невероятни, много спокойни. И разбира се, невероятни агами и гущери. Тази агама беше влязла в малезовата ловилка, беше застанала на място, където минават насекомите преди да влязат в резервуарчето, което се събираше, което ги събира и се хранеше активно 10 дена, беше намерило място, където да се радва и да се храни. Да не говорим за пеперудата. Това може да си представите колко са красиви в България. Ферията, която може да видите от летящите пеперуди, над която и да е река или на което и да е място, е невероятно във Виетнам. Не може, трябва да го видите, няма как да ви го покажа, но това, което виждате, са малко красиви са пеперудите, които виждате, има още много пъти по-красиви. И кесеници, някои от тях изглеждащи като птици. Прекрасните насекоми, с които аз се занимавам, които са дървениците. Разбира се, всичко, което е странно, бръмбари и пчели, изглеждащи по невероятен начин. Мухи с удължени очи, които не може да ги видите, които са най-отдясно на насекомото, долу вдясно. Това на следващото. Невероятните паяци с такъв размер. Това е моята ръка, нали, ако си представите паяка. Тези паяци са абсолютно безобидни. Хора, когато ходите по пътеките, просто, за съжаление, разрушавате мрежите, но те на следващия ден си ги направили, местните хора ги ядат. Многоножката е с... Това са моите очила, така че може да си представите размера, планари, следващото. Но сега идваме към най-интересната част, това, което живее в шумата и което сме пресели, сме сложили да седи и да се опитва от тези специални плътнени турбички, в които държиме тази шума, търсики по-влажно място да се движи надолу и да го хващаме. Това са уникалните неща, които живеят под стилките. Ляво-долу виждате муха, която е абсолютно безкрила и никога не може да си представите, че това е муха. Това е женската муха, която не лети, мъжкият хваща и я носи и така заедно летат и се разселват. Следващо. Ето още такива мухи, които приличат на бълхи, в някои случаи безкрили и разбира се в средата това, което виждате е мравка. Да, синя мравка. Не сме виждали сини мравки, нямаше известни в света, но имаше едно нещо, което беше описано от Индия, което тайва горе-долу такъв цвят, ето има и във Виетнам сини мравки. Няма никъде другаде по света. Така че следващото. Какво предлагаме да какво решихме, че може да направим? Предлагахме и винаги сме отворени да работим с виетнамските колеги, разбира се, докторатури, които може да бъдат съвместни, които даже в момента планираме такива неща. Участие, участие в мониторинг, опит, предаване на нашия опит, дигитализация на колекции. Следващите. Така че, дали сме нататък. Разбира се, дигитализация на колекции. Опита ни в нашия мониторинг, опитът да преведем на виетнамски приложението SmartBird, с което ние работим и правим мониторинг на защитените животни. Това са нещата, които смятаме да направим. И разбира се, опита за баркодинг, т.е. с геномно изследване на биоразнообразието във Виетнам, България и не на последно място, това, което си говорихме и с Иво, и с колегите, и с представителите на посолството в България, че и България и Виетнам могат да направят едно страхотно проучване, което нашето ще се казва 100 години след голямата война, какво се случва с биоразнообразието на бойните полета. Повярвайте ми, те имат за 50 години какво да покажат. Ако някой от вас е бил в Кочи, може да види как за 50 години природата е успяла да се върне на наистина опустинено място от Agent Orange, бомби или каквото се сети. В момента там гората е доста по-истинска, отколкото много, където е. Така че това от мен. Благодаря за вниманието. Насреща сме за въпроси.